Съвместимост при жена телец с мъж скорпион. Противоположните заряди във физиката се привличат, но в астрологията не. Представителите на тези знаци са претенциозни, всеки в своята сфера, и тези сфери не се засичат. Мъжът скорпион обича червеното, тръпчиво вино, пие го жадно на големи глътки и винаги до дъно, задължително оценявайки останалия вкус в устата. Жената телец предпочита по-силните напитки в малки количества и винаги оставя малко за следващия път, мотивирайки се за този жест с изключително здравословни цели. Това характеризира отношенията на двата знака в любовта и партньорството. Жената телец се стреми към съхраняване на това, което е успяла да придобие. Това са изкараните средства. Мъжът скорпион се занимава с обмяна. Той вече има някакъв капитал, макар и не винаги изработен от него, например наследство, талант и други, и се старае да сподели това с външния свят. Жената телец недолюбва скорпиона, считайки го в определен смисъл за безделник, умеещ изгодно да споделя, но без да работи за своето състояние. Този подход към живота е против нейната трудолюбива натура.